Искам да върна темата към християнството в България и да споменем за неговия облик в днешния ден. Не се ли притесняваш, че това, което се случва като някои акции, публични, ако щеш, маршове и прочее създават облика на християнството и източното православие у нас като на една рестриктивна и мразеща религия? Ограничаваща такава останалите човешки същества. Ами, вероятно, такъв риск има. Т.е. има риск така да бъдат видяни някакви прояви конкретни. Сега тук иска много разговор, иска много обяснение. Защото ако става дума за някакви националистически маршове така нататък, аз за тях въобще нямам а, никаква представа и не мога да говоря, защото не ги познавам. Ако става дума за а, похода на семейството, ми, защото за него имаше също така, се сетих, да. Мисля, че това а, е нещо, което на мен лично ми е симпатично, не знам вече как, т.е. харесва ми, въпросът е как се интерпретира. За мен идеята да се, нали, за да не се противопоставя, да не, да не се говори против нещо, т.е. както беше, както са всяка година прайдовете и те се превръщат в една особена тема в дневния ред и за и против, която ще засегнем да. също още сега, за и против. Да. Просто тук християните, които единомислещи хора, които имат една общ подход, общо мислене, общо усещане и са част от църквата, си казаха добре, нека не, да не говорим против, защото ние не сме реално против някого. Това, ние не се идентифицираме с негативна, отрицателна и рестриктивна възглед, а нещо положително и утвърждаващо. И да кажем, понеже няма как по тази тема по друг начин да се подходи. Се каза поход за християнското семейство, което е в най общ смисъл, и желанието да се говори защо то е ценно, защото то не е само. А, контрапункт на ЛГБТ движението. Uh -huh. в християнското семейство въобще е нещо, което и да няма ЛГБТ движение, то е нещо, за което в България при тази демографска криза, при многото разводи, при малкото а, желание да се раждат деца, при многото семейни драми, е нещо, за което ние християните трябва да си кажем, дайте да поговорим, да видим нещо да направиме. Нека да, да го извед, изведеме yeah. като Приоритет в нашия християнски живот. Да не е само свещите, иконите и така нататък, а реално как ние да си помогнем за нашите семейства. Мисля, че това беше мотива и това е всъщност основното послание, а не както бе разчетено и интерпретирано като православният. Uh, професионалната версия на Прайда, нали? Един вид, някакви конкуриращи се движения, които. Не да не кажа да. моето впечатление. Да, разбира се. Да, мисля, че гледната да. ми точка е любопитна, тъй като следя разбира всички се. обществени да. процеси в България, просто защото милея за тях. Um, случая беше такъв, че дори направих видео на тази mm. тема, uh, коментирайки двата похода. Впечатление ми направи едно. По принцип, Прайда се случва на една дата. Защо беше сложен походът на семейството на същата дата. На мен, като един човек, който съм толерантен uh -huh. към хора с различна от моята сексуална ориентация, като в същото време наистина ми пука супер много за демографската криза в България. Осъзнавам, че семейството като основна обществена единица за прогреса на една нация е в, сериозен, в сериозна криза. И аз, като един човек, който не съм отишъл нито на едното, нито на другото място, Uh, усетих едно такова напрежение вътрешно да избера дали да съм част от християнското семейство или дали да съм част от хората с различна сексуална ориентация. И mm -hmm. Това мен някак си никак не ми хареса. Защото аз, както милея за християнско семейство, така и съм толерантен с другите. И вярвам, че тези така, човешки същества могат да живеят в мир и любов. Колкото и абстрактно да звучи, мисля, че това би трябвало да бъде и християнския прочит на нещата. Твоето мнение какво е? Аз мисля, че ако си напомним, че живеем в 21 век, и то да си го напомним не само в избера... избирателния перспектива, проф... э... това, което ни е интересно и ни върши работа от модерността не го взимаме, а другото го забравяме. Какво е 21 век? Какво е света за този, който ние сме част? Това е плуралистичният свят. Това е общества, в които всеки глас има право на изява до толкова, доколкото той не пречи на другите гласове да съществуват. А, правото на волеизлияние, правото на защита на позиция е основна е демократична основна ценност. нещо, което, което така много търсим и така много се радваме на този свят. Какъв е, каква драма може да има, ако в един момент не две, а даже пет шествия би имало? Може да има най-различни шествия. Защо? Тук беше въпрос, сякаш те се конкурират. Да, и дори да се конкурират за популярност. Тоест, аз заявявам, казвам, знаете ли, аз имам такава позиция. А ти идваш и кажеш, аз пък имам друга позиция. Пети идва, четвърти, седми. И правиме на пет различни места в София някакви. Това е интересна гледна точка, но... Скъпи приятели, ако това, което гледате или слушате, ви харесва и искате тази поредица да се развива, за мен ще е изключително важно да ви напомня да се абонирате за канала Чефо, защото около половината от зрителите на канала въобще не са цъкнали бутона абонамент. Като цъкнете бутона абонамент, като ударите една камбанка, има много голям шанс за мен да просперирам в дебрите на YouTube и да мога да достигна, разбира се, до нова аудитория. С тази идея, че аз ще мога да ви върна качество и количество, или поне това ще бъде моят стремеж, както съм го казал и друг път, моят труд ще бъде за вашия кеф. Сега се насладете на частичка от ексклюзивното съдържание само за Клуб Плъв, от разговора ми с архимандрит Мелети. Християнството в западния свят започва да излиза твърдения как е опадъчно, това нещо ни води към ада. Ти съгласен ли си с тези твърдения? Имах много интересен гост, протестантски пастор а, Максима Сенов. Помниш ли нещо, което да ти е направило впечатление? Той прави едни обобщения за православните християни, които това, което има в 20 и 21 век като протестантство, в огромна степен е излязло отвъд пределите на всякакво Божие слово. Големите бащи на реформацията, и Лутер, и Калвин, и Цвингли. Този принцип, който те казват, сола Скриптура. Само писанието е легитимно. Също самите те не го следват още изначално, самото начало. Два примера ще дам. Спасението на българските християни и на всички християни. А, моето мнение е, че тук по-скоро по този начин обществото се сегментира и това се е поляризира. това. Това е абсолютно част от света, в който живеем. Не може да си. А, а, как да кажа, не може да. Да говориш за правата на всеки го, нали, това, това голямата философия, която седи за ЛГБТ движенията, и да казваш, да, ето ние имаме, значи всяка сексуалност има право на глас, всеки един а, отделен казус трябва да бъде изявен, популяризиран, той не трябва да бъде от мнозинството потискан. Говориме за соци... а, а, статистическото мнозинство. Mm -hmm. Всеки има право нали, нещо, да си каже, да си говори. Това не значи, ли сегмент, не значи ли разчленяване на обществото? Това не означава ли разединяване? Защо изведнъж по всички медии казваха това разединява? Ами то, това е част от демокрацията, защото демокрацията означава, че всеки член или общности имат право на гласове. Това само по себе си вече е разединение. Аз мятам, че трябва да има такава политика, а друга група смята друго. Това само по себе си да имаш позиция е форма на Отчленяване и отделяне от общото. Иначе ние трябва да, да кажем, ние нямаме позиции, имаме едно общо, да седнем, да си напишем 3-4 правила и да кажем, те са. То това е тоталитаризма. Абсолютно. Прав си. Добре да ама Аз ако да кажем, имам позиция, която съвпада с 2-3 или 5 движения и те са в един и същи ден. Ти ще прецениш. Както в един момент, в един трябва ден да има 3 концерта. избор. Така ами ли? ти обичаш, примерно, три стила музика и има в момента три концерта. И ти ще обвиниш ли продуцентите или пък тези организатори на концерта, прино защо сложи ти концерта в петък вечерта, когато знаеш, че същата вечер го има и еди Когоси? си. Сега това, което аз говоря е по формално, само искам това да обясня. Uh -huh. Аз говоря, че на едно формално ниво не виждам никакъв проблем в това. И по-скоро виждам проблем в това, че правят проблем от това. Защото всички казаха, ама вие разединявате. Ма то свободата политическата и социална свобода е в това да можеш да защитаваш позиции, които са различни от другите. Това пак казвам е форма на разединение. Тоест само по себе си разединението не, не се мисли агресивно аз те настройвам срещу някого, да. а, защото ако е това, това е вече негативно. Ако нали аз знаеш, че... Те... Да, да, извинявай, че те прекъсвам. Нали знаеш, че аз ако отида първо на единия а, поход, шествие, а, и след това отида на другия, хората ще ме помислят за тотално сбъркан пич. Тотално ненаясно с това какво иска. Аз се почувствам изключително неадекватно mm -hmm. и неуместно. А е факт, че аз подкрепям и двете неща. И mm -hmm. христианското семейство ми е изключително важно да може да се съживи в формата на 21 век а, в родината ми. Mm -hmm. И другия казус ми е пак на сърце. Какво правя аз? Дай ми съвет ако така седат, както ти ги казваш нещата, сигурно се изисква една много по голяма задълбочена за задълбочен анализ. Защото, ето тук ще кажа второ, това, което казах първоначално, беше за формата на тези, какъв е проблема, че има два похода в един ден. Но второ искам да кажа за този поход на семейството, каква е неговото а, разбиране. Освен, че то е за това, че е хубаво да има семейство и тази демографско социална страна на въпроса, тя има за нас духовни измерения. Тоест, не е, че а, давайте да имаме деца, дайте да облегчим законодателството за майки, дайте да говорим за детските градини. Въобще цялото това, тази инфраструктура, която върви около семейството, и която да кажем, България в момента е по един начин, искаме да я подобрим, за да може по-лесно хората да имат семейства, да гледат децата си и така. Това не е само тази страна. Mm -hmm. нали? Тоест, тук трябва да се каже нещо друго. Този поход, аз не знам, всякакви хора към него могат да се включат да, да. и да не, създадат. Имаше много криви физиономии, да, на двете Да, Това места. са вече, да, други неща. Но... Девианти им... винаги ще има. Как да, се съвършено точно. Това, което инициаторите, които аз познавам, имаха като идея и имат. Е да се говори за въобще християнското разбиране, православното разбиране за семейство, което тук вече казваме това, което може да бъде успорвано, разбира се, е съюз от мъж и жена. Uh -huh. а, това нещо е очевидно за нас много важно, основополагаща. Втория план е опасенията на хората на православните християни и не само на християните от православната църква, а и от други християни имат опасение, че тази, ам, този ЛГБТ дневен ред, който има желание да навлезе в образователния процес и в възпитателния процес и да бъде част от една, да стане част от културен фон. Т.е. Да, не като да, доктрина едва да. Не. тук хората имат опасения, притеснения, съпротива, недоволство, несъгласие. И аз гу, гу, э, и като християнин, духовник, свещеник, и като обикновен човек, гражданин, мисля, че абсолютно е легитимно хората да, да дадат глас на тази своя грижа, притеснение и без, разбира се, казвам, не за да се отива в рестриктивно или mm -hmm. някакво и, квази като инквизиция на някакви mm -hmm. кръстоносни походи срещу някого, а именно да заявиш, чакай да знаеш, за мен това е важно, за мен и моите деца, и аз така виждам нещата, и аз искам Имам право да, да излезе и да го споделя това нещо. Абсолютно. Окей. Сега това, че някой ще ми изкара, че съм а, фундаменталист, някой ще ми изкара, че съм рубладжия, някой ще ми изкара, че съм не знам какво си, това е неговото виждане за мен, но това не е моето виждане за това, което правя. Абсолютно аз. си прав. Знаеш ли къде е проблема? Че много малко хора са толкова благи като теб и тази позиция и това заявяване на мнение се изродява в последствие в фобия, в омраза, да. в агресия. Това не е църковно, не е православно. Да. С как сигурност. можем да ограничим тази агресия, която между другото, естествено, ако говорим в контекста на двете шествия, я, я има и от другата страна. Тоест, как можем да направим двете страни да се приемат малко повече, някак си, да има някакво, ако щеш, за дружие и основната, отново казвам, християнска ценност приемане на, на ближния. Въпросът е много труден. Тоест, аз не знам какво може да се предложи, освен всеки да бъде и двете страни да са а, способни знаш, на разговор да. и да не. Това, което много пречи, е да. Изключиш достоинството на другия за твой събеседник. Това звучи много общо и, как да кажа, не може би много неконкретно. Не не Има риск да се разберат думите ми като някакво излизане от ситуацията, но мисля, че трябва за да се обсъжда тези теми, да има малко по-малка преднамерено, защото има една преднамереност. Абсолютно. А тя идва от липсата на компетенция и на възпитание, по моя Със сигурност и много други да, неща. За да се разбере кой какво иска да каже, защото тук става и една комуникационна какафония. Това, което аз казвам, до тебе стига по... Съ... по като съвсем друг текст, като съвсем друго послание. Аз не чувам, дори нямам желание, т.е. ти нямаш желание да ме чуеш, аз нямам желание да те чувам. Всеки иска да си каже своята ти рада, своето нещо, а, своята позиция и не се вслушва, не желая да приеме с достоинство. За мен като православен християнин, това като ние като християни гледаме по тази тема е, всеки един човек, какъвто и да е по сексуалност, какъвто и да е в изборите си, житейските си избори е безкрайно ценен по няколко причини. Първо, защото той като човек носи Божи образ и той е безкрайно скъпоценен, важен и си е Божие творение. Лика на Бога е в него. Бог се е огледал в този човек и всеки един човек, пак казвам, за нас е много ценен, безкрайно стойностен. Второ, Христос за всеки един човек се е разпънал и е пролял кръвта си за тези, които са живяли преди Христос, тези по Негово време, тези, които ще се родят и са живяли след Него.